Здравейте хора, вие сте с Кора, сега ще играем FIFA Mobile, ще отваряме ето тези нови неща, съм отворил до някъде, сега ще събереме за скилсботствете, добре, ще отворим, тук имаме малко фри неща, окей, 250. Добре, сега ще спра на пауза, за да види видеото. Добре, видеото вече го изгледах. Сега още 55. Сега да ги натрупаме. Взимаме по 3. За най-многото. И сега получаваме 125 000 коинс, което е добре. Тук skillsbots и следващото 130. Добре, тук ги отваряме 3 също. Май ще ги отваряме по 3 вече. Тук получаваме 275 000 коинс. Две карти. Тук skillsbots и gold токен. Да, тук също ще отваряме по 3. Добре. Отваряме 150 000 коинс. 25 мастер коинс. Елит коинс и тук да, skillsbots. Добре, и тук също ще ги отваряме. И 4 по колко ще са? 4 са 100. Значи ще отваряме 4. Добре. О, нещо се пара. Крия се. Германия. О, хубав вратар. Ох, да го знам. Полша. Чай, то беше вратаря на Полша. Как Германия? 150 000 коинс. О, Модрич! Хора, паднали се Модрич! Имаме Модрич вече! Ето го бе, най-сетне. Габриел Жужес също. Тук ще имаме за още няколко също да отваряме. За още 3 ще ги отвориме по едно. 400 000 коинс. Добре, айде ще ги отвориме сапа по 2. Ето 2, 50. Оп, нещо се пада. Добре. Пари. Меси! Меси? Какво? Не, бе, човече. 800 000 коинс. Меси и скилспотстове и кредити. Тук не ни достигат малко. И да идем да видим отбора. Добре, отбора, както виждате си е добре, някой с по-слаб, не знам кой. Айде ще пробваме да видим, да го сменим с Модрич. Защото ни трябва Модрич. Тук. Добре бе, къде е този Модрич?
Добре, някъде тук трябва да е. Просто няма да го сменяваме. Да видим как работят нещата тук. И да направим една игра. Един матч. И от тук. Добре, тук имаме нещо. Вот. Не мога да го купа. Да, нямам такова. Добре. Ето ги. И тук ще. Тук сега ще играем матч срещу едната сила. Пак някакви отбори тъпи ми спадат. Добре, подаваме. Това беше доста лесна атака. Ще има корнер. Тук ще биеме. Ние сме срещу Мексико. Това също ще е много лесна атака. Пак на мой играч. Това ще се опитаме от тук. Не можах. Взехме го. Добре, хора, продължавам. Ето. Трети гол за... Не можах да го прочета името, не съм си научила играчите на изус. Видеото ще приключи до тук и от мен чао!